Люба? Здравейте! Намирам се в тайния генерален комуникационен щаб за издирване на национални герои. Разположили сме страшно много наши кореспонденти на различни точки. Разполагаме с бюджет от над 30 лева, с които ще покрием почти цяла България. Както знаете, всичко се връща, включително и Гълъбин Боевски. Сега да отидем към първото ни включване, първата ни жива връзка пред дома на Гълъбин Боевски. Там е нашия кореспондент Веско. Веско, чуваме ли се? Какво се случва при теб? Да, чуваме се. Намираме се в хода, в който живее Гълъбин Боевски. Тук открихме тази следа пред асансьора, която е от бял прах с неясен характер, с неясно съдържание на този бял прах. Ще бъдем изключително тихи, защото не искаме да притесняваме нито съседите, нито самия Гълъбин Боевски. Гълъбине, покажи се! Покажи се, Гълъбине! Благодаря ти, Веско. Благодаря ти. Остани на своята позиция. Изпратили сме човек и на една друга локация в парка. Докато изчаквах живата връзка, аз се опитах да потърся някакви следи в тревата от куче, но за жалост има само от котка. Сега отиваме пред кофата за буклук, където последно Гълъбин Боевски преди около 2 години и половина е изхвърлил последния си битов отпадък. Намерих тук куфър, който е пълен с прахообразно бяло вещество. Не съм сигурен точно какво е. Самия състав на това прахообразно вещество все още е неясен, но сме извикали хора, които да направят експертиза. Изчезни оттам. Да ви се върнем пред дома на Боевски, където, доколкото разбирам, има вече звуци. Чуват се някакви неща от вратата, където е нашият репортер Веско. Веско? Чуваме ли се? Какво чуваш? Току-що пред дома на Гълъбин Боевски се чува някакъв звук, който напомня звук от авокадо. Чува се отваряне на стая. И този... заваля дъжд. По най-деликатния начин просто се опитваме да говорим с него. Окей, добре, благодаря ти. Остани на мястото си, продължаваме да следим твоята локация. Сега имаме пряко включване от футболиста на Манчестър Юнайтед Маруан Фелайни. Имаш ли информация къде се намира в момента Гълъбин Боевски? Но. Отиваме към нашия кореспондент Щилян, който е намерил един специалист-симулатор. Каква точно е ролята на специалист-симулатора? Ще разберем от него. Щиляне, здравей, чуваме ли се? Да, точно така. Специалист-симулатор, това е човек, който замества в реалния живот несъществуващ такъв. В нашия случай това е брата на Гълъбин Боевски. Понеже Гълъбин Боевски няма брат, ние сме поканили специалист-симулатор, който да замести брат му. Затова ние ще му зададем два много важни въпроса. Здравейте първо. Знаете ли къде е брат ви? Не. Имате ли представа защо той е пуснат? Не, нямам идея, съжалявам. Отиваме отново пред вратата на Гълъбин Боевски, където се случват отново някакви неща. Там е нашият кореспондент Веско. Веско? Да, добър ден, здравейте. Вече сме, чуваме ли се? Вече сме 11-ти ден пред вратата на Гълъбин Боевски. Ето, че някой отваря. Гълъбин Боевски търсим. Гълъбин Боевски. Той е в другия вход, той не е тук. В другия вход ли? Това е за сега от нас. Ние се връщаме в студиото на светло Люба Колезич от на тъмно генералния щаб. Преминаваме директно в на светло Люба Колезич. Люба, ти си.